С много музика и настроение почитателите на традиционните български обичаи зарадваха посетителите на Варненската морска градина. Целта на празника под надслов "Фолклорна плетеница" е да популяризира фолклора сред младите. Много наши приятели, преподаватели по народни инструменти, с танцори от различни ансамбли и групи планирахме това събитие. Направихме този проект. Получихме спонсорство от хора, които са също като нас ангажирани с такава дейност, разпространение, съхранение и популяризиране на българския фолклор. Събитието беше да организираме повече хора да участват, възрастни, млади, младите да видят от възрастните как се правят чевици, баници, а винила, рекламата специално направиха всички като дизайн от гимназията. Техническата гимназия във Варна. Специални гости на празника бяха жените от клуба Пушевици и Райна княгиня от квартала Спарухово. Години наред те не спират да предават тайните на Везмото и рисуват с иглите си чудни картини върху плат. Участниците и гостите на събирането имаха възможност да видят как се прави и традиционната българска домашна баница. Майсторът Васил Михайлов се погрижи всеки да може да опита от вкусотията. След участниците се запознаваме с Мартина. Тя се занимава с народна музика вече повече от 10 години. Още в първи клас е харесала звуците на гадулката и от тогава не спира да търси приятели и самишленици. Мисля, се занимавам до края да се... Веднъж фанах се на хорото, до края да го играя, както се казва, и така. За професия, може би. Според мен има бъдеще, ако има повече хора като нас, така да се събираме и да пробуждаме българското в хората. Като всеки празник и този не мина без традиционното хоро, където млади и стари се хванаха за ръце, за да потанцуват под ритмите на тъпани, гайди, тамбури и гадулки.